Моето име е Димитър Димитров, ученик от 11 клас на Националната търговско-банкова гимназия. Това, което учите в училище, ще ви бъде ли полезно, когато завършите? Категорично, имайки в предвид, че искам да се занимавам с сферата на финансите и търговията, смятам, че търговско-банковата гимназия ми дава една изключително добра основа, с която аз мога да постигна своите бъдещи цели, било то собствен бизнес, или богато портфолио, или развитие в дадена корпорация. И все пак има неща, които не се учат в час. В този смисъл, беше ли полезна лекцията, която току-що мина? Разбира се, в часовете в гимназията ние сме засягали част от тези активи, финансови, но не сме ги разглеждали толкова детайлно. Особено в психология на инвестирането също не сме засягали даже никак. Но тази организация, това, което днес се случи, ни даде една по-дълбока представа относно това, което ние в момента учим. Бихте ли задали въпроси по-нататъка на момчил онлайн, да речем? Да, разбира се.